Брати и сестри, Христос воскресе! Да въздадем слава и благодарност на Бога, който милостно погледна към своите раби, за да празнуваме и тази година най-великия християнски празник – Възкресение Христово. Само този празник е наречен празник на празниците и тържество на тържествата, защото донесе най-великата победа – победа над дявола, ада и смъртта. Вярата във Възкресението открива нови духовни хоризонти. Надеждата от Възкресението дарява упование. Любовта към Възкръсния Христос ни прави братя и ни помирява с враговете. Този празник ни извисява духовно, подкрепя морално и ободрява молитвенно. Непобедима е силата от Възкресението. Неизказана е радостта от Възкресението. Неоценимо е богатството от Възкресението. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Мрачен и тъжен бе денят, в който нашите прародители Адам и Ева нарушиха Божията заповед. Скръбен бе часът, когато напуснаха Едемската градина. Божията присъда бе справедлива. Но Бог не забравя своето най-висше творение. Бог е любов, неизменна. Бог вдъхна надежда за съгрешилите. Изминаха много векове, докато се роди най-чистата и свята девица, която роди невместимия Бог. Само Господ Иисус е едничък безгрешен. Само Той можеше да ни освободи от греховете. Само Той можеше да ни спаси чрез кръста и страданията. Господ Иисус Христос възкръсна от мъртвите и със смърт смъртта разруши. Съкрушена е силата на дявола и отново отвори за повярвалите райските двери. Той ден е Господ сътворил, да се зарадваме и да се развеселим в Него. Къде е тази радост? В греховното и скверното? С обогатяване само с земни блага? Суетна слава ли? Няма радост, купена с беззаконие. Няма утеха от нечестното богатство. Няма спокойствие от суетната слава. Празникът на Христовото възкресение излъчва божествена светлина, която поражда небесна радост. От нашия Бог Отец се излива светлина, казва преподобният Симеон Нови Богослов. Непрестъпна за всички грешници, но достъпна за праведниците, която изгрява в душите им и става за тях неизказана радост, мир, който превъзхожда всеки ум, сладост, наслаждение и ненаситно веселие сега и в безкрайните векове. Накратко ще кажа, самият аз се удивлявам на всичко това и нямам сили да кажа нещо повече. Истинският и верен Бог още в настоящия живот дава на верните си като залог начатъците на всички ония блага, чиято красота не е виждало окото, помрачено от страсти, за които не е чуло окото, запушено от незнанието, и сърцето на човека не е усетило какво е приготвил Бог за ония, които го обичат. Да прекарват живота си на земята, сякаш живеят на небесата, сякаш вече са прославени с безсмъртие, ходят в мрака на света, сякаш ходят по светло и в незалязваща светлина, дишат, сякаш вдишат въздух, изпълнен с райска сладост. Имат себе си дървото на живота
и храната на ангелите, небесният хляб, с който като се хранят всички невеществени ангелски чинове, се оживотворяват за безсмъртие. Всичко това е от св. Симеон Нови Богослов. Човекът на земята често пъти унива пред неправдите в живота. Скърби пред пагубната отчужденост. Тъгува от задълбочаващото се неразбирателство. Възмущава се от грубото противоречие в обществото. Но ако си твърд във вярата, винаги ще се радваш. Ако животът ти винаги е обърнат към Бога и надеждата за въздаянието ще облегчава житейските скърби. Това са думи на св. Василий Велики. Сърдечно поздравявам богопреданите пастири, които с радост и послушание изпълняват пастирските си задължения, които с търпение и любов благовествуват вечното Божие Слово, които бдят духовно над себе си и на своето паство, като дават достоен пример на норящите си, които редовно се изповядват и винаги точно изпълняват клетвеното си обещание при ръкоположението си. Благославям богопреданите монаси и монахини, които непрестанно се молят за бедните, боледуващите и страдащите брати и сестри. Поздравявам всички служители при Светата Сливенска митрополия, църковно служители и всички православни християни от Сливенската епархия със светлото Възкресение Христово. И молитвам за душевно и телесно здраве и с общи усилия да изпълняваме безропотно възложеното послушание и да запеем заедно. Днес е ден на Възкресението. Нека всички се просветят от тържеството и да се прегърнат един друг и на онези, които ги ненавиждат, да кажат: братя, да простят всичко заради Възкресението и тъй да викнат: Христос възкръсна от мъртвите и със смърт смъртта победи и на тия, които бяха в гробовете, живот подари. Христос воскресе, воистину воскресе. Амин.